Мислиш, че става въпрос за наука, а то от цифри вълшебна азбука. Таинства разкрива умът ми цъфти, ето как целия свят се върчи. Магия, щом веднъж си разбрал, а в нея улисан потънал си цял. Тъй неусетно и в теб залепи истинско чудо едно кратко пи. Корен квадратен и форма и смях, ах този живот изкучен без тях. Бързо тук не се бавете, а играта продължете. И сега в този час цифричките зная аз. Ей си гинка ще ги кажа, че ги помня, ще покажа. Чертички като борови иглички. Аз тях пиша в този ден, мама една за мен. Двойката е пак се чалства по точето, играл две коляца, завжди сборили и да върши се приборили. Прилича на листенца, с косата и за отцветенца. Сещам се за три сестрички, пеперуди, най-добрички и за 3% мир, дето къщичка крои. Четири коляца, е столче сложно обратно, котки, кучета, мечета, има 4 качета. Има шийка и колемче, на шийката перчемче, на ръката пръстите болят по дред, те са точно 5. Кръглички шестици, искат всички ученици. 6 учили Назарче, побеждавам аз другарче. Ред на 7 идва вече, тази цифричка обаче ми напомня на байраче. Седмицата запомни, има точно 7 дни. За джетата гатанка, колко са небе снежанка. И козлета 7 има, в приказка една любима. Тя прилича на детенце с главичка и коранче, без кръчите и ръчички. 8 лето пишем всички, горе леко се езива, долу в кръченче за сила, а накрая горе пак слагам кръглича кълпак. Ето чудна изненада, 8 часа чоколада, аз ще взема да изям, другите на вас ще дам. Се чуда тази вятка, вярно много ми е сладка. С кръвчето и с тази улица ми прилича на сестица, но написана обратно. Доминото мое зная, има 9 точки в края. А пустете, че забравих, нулата не ми представих. А то се пише също, нищото е присъщо. Нула значи не остана шоколад в целофана. Ни снежанки, ни джуджета, нито вод с козет. Но застанали зад единица, вижте става десетица. Фокус 0 2 след единица и веднага прави стотица. Тета нуличка при тях присяда и числото вече е 1000. Но тъй неусетно от забава математика се получава. Осем, девет, 10, цифрите броим с песен. 7, 8,
1, 2, 3, еламе на стигни. 4, 5, 6, готови сме за тест. 7, 8, 9, 10, цифрите броим с 10. 7, 8, 9, 10, хайде от начало.